След 2-годишна забрана, най-голямото изложение на Добрички панаир се завръща на обичайното си място – спортен комплекс Простор. Това дава опция за разширяване на изложбените площи, особено за едрогабаритна техника на традиционни и нови участници. До момента 75 фирми са подали заявки за участие. Директно ще се включат фирми от Турция, Гърция, Италия. Също така в момента преговаряме с една фирма от Сърбия и Румъния. Ще бъдат представени нови торове за растителна защита от Австрия, ще има пелети, гориво и смазочни материали, автомобили, селскостопанска техника, етерично-маслени култури. За първи път ще бъде представена техника за етерично-маслени растения заради постоянно увеличаващите се площи с тези култури в Добруджа. 300 фирмите, които ще предложат расад, който са маточина, лавандула и безсмъртниче, както и други бял равнец. И тази година за първи път се включи фирма, която ще представи техника за обслужване на самите насаждения. В животновъдния сектор, освен техника, ще бъдат представени елитни породи крави и овце, както и екзотични птици. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.